Нямам такова видео, но сега ще запиша. Щом се налага, колкото мога, ще бъда от помощ. Нека да кажем първо как е в брак. Когато придобиваш имот в брак с ипотечен кредит, можеш да стигне само кредита на единия човек. Примерно да кажем, купувате имот за 100 000 евро и неговия доход стига, то задължително, без значение дали участвате само единия с дохода или двамата, задължително имот се придобива и от двамата съпрузи, така че по българските закони, когато имаш брак, всичко се дели поравно по две, общо взето. Дали ще бъде кола, дали ще бъде имот или каквото е да е било, нали, всичко е разделено по така наречения СИО. Но най-важното е и в двата случая трябва задължително дохода да ви стига, за да може да купите конкретния имот. Има хора все още, които си мислят, че едва ли не ипотекираш имот и банката ти го дава. Не, за да може да ти го ипотекирате, тя може да докажеш, че може да връщаш въпросната месечна вноска, която се определя на база размера на кредита. Иначе, когато купувате имот, да кажем на така наречените семейни начала, живеете доброволно, ако искате да придобиете двамата имота, трябва да участвате и двамата с доход. Ако ще придобива само единия, ще участва само той и ще се води на негово име. За да се води на двамата, трябва да фигурирате и двамата с доход, за да може да придобиете и двамата. Един ще бъде кредитоискател, другия ще бъде съкредитоискател. Иначе, когато купуваш и в брак, и без брак, може да участват и други хора в кредита, които обаче да не придобиват имущество. Сега се водят солидарни длъжници, не ипотекарни длъжници, по ипотеката по придобиването на имота, а както беше едно време общо взето, им казваха препоръчители. Така че могат да участват такива странични хора, но те да не придобиват имущество. Иначе съветвам всеки един човек, клиент и така нататък да ползва услугите на кредитен консултант. Ние също имаме такъв, дали ще ползвате наш, дали на Иванчо и на Марийка и на който и да е било друг, на колеги примерно, ви съветваме да ползвате такива услуги на кредитни консултанти, тъй като услугите са им безплатни. Те работят с всички банки и знаят условията на всички банки и на база на вашия случай ще ви насочат към конкретна банка, всичко става онлайн, единствено само отидете си подпишете договор за кредит и след това нотариалния акт. Въпросните хора ясно, че не работят без пари, те получават пари от банките, а не от клиентите. И да кажем това, че ползвате Хикс кредитен консултант, не означава, че като го ползвате него ще имате една фиксирана ставка, че ще ползвате този човек и едва ли не, нали, трябва да се заплати от банката на някой за тази услуга. Не, безплатно е. Лихвите не са по-високи при тях. Нали, много хора ще си кажат, нали, няма безплатно обяд няма, има така една поговорка, нали, сиренцата е безплатно, само в мишката, докато цъкне капана общо взето. Не е така, даже напротив, кредитните консултанти получават и преференциални лихви общо взето при голяма част от банките, тъй като имат голям наброй ипотечни кредити, така че те имат със сигурност при тях може да получите по-добра лихва от тази, която ще ви даде банката, ако сами отидете при тях. Да не говорим вече, че ще ви открехнат вратите за много така дребни детайли, които няма да ви кажат в колона. В колона ви казва, да, ще ви отпуснем толкова кредит на база на дохода, сключете предварителен договор и айде дайте тук, ние ще ви дадем имота и ще ви го ипотекираме, ще ви дадем исканата сума. Не е така, има много неща, като оценка, като самоучастие, какъв е целият процес и така нататък. Има много древни детайли, затова една половин часова среща със сигурност ще бъде от голяма помощ на всеки един и пак казвам, това е абсолютно безплатна услуга. Ето, примерно нашия кредитен консултант за миналата година има над 620 сделки, което са буквално по 2 сделки на ден. Мислите ли, че тези хора не знаят всичко и в най-дребните детайли, така че наистина съвета ми е всеки един, който иска да купува жилище и ще ползва кредит, без значение дали е в брак или не е в брак, да ползва такъв човек. За мен тези хора са безценни. Ако го няма този човек в нашата фирма, нали, аз лично не знам как ще ни минават кредитите, тъй като примерно 8 година нямам отказан кредит, напротив, хората правят буквално чудеса от храброст, така че съветът ми е към всеки един. Ползвайте такъв консултант, ползвайте брокер, ползвайте доверени хора, които знаете, че ще ви свършат работа, защото
когато тръгнете сами по пътя, се оказва, че нещата не са толкова лесни, няма как да знаем всичко. Много хора ползват само адвокат. Много различни случаи съм виждал общо взето. Има и добри адвокати, има и не толкова добри. Не искам да разтягам видеото, но съм изпадал в страшни ситуации с адвокати, които не разбират имотното право и така се случва, че са провалили сделки. Така че съветът ми е да имате подготвени хора във всеки един спектър от сделката, тъй като, да кажем, когато си купувате кола, идва Иван, майстора, идва комшията, който има така, ако има някой познат, не ползвате няколко човека, когато купувате кола, а когато купувате имот и правите една от най-скъпите покупки в живота си, подхождате едва ли един вид небрежно, не се консултирате, не търсите. Съветът ми е да сте подготвени, защото това е една от най-скъпите покупки в живота ни и трябва всичко да е сигурно, защото мога да ви разкажа много истории за имотни измами, на които сме попадали и сме спирали хора от покупка, така че съветът ми е да имате доверени хора, с които да вървите напред по пътя, да ви преведат безпроблемно към покупката на така наречения имот, мечтан имот, за който всички искаме да имаме и покрив над главата, така че за пореден път казвам, бъдете подготвени при покупката на имоти, не дайте да подценявате целият процес, защото вие сте тези, които ще изгубите. Има много хора, които са изгорели с 10% на предварителен договор и после се чудят защо, къде са сгрешили. Сгрешили сте, защото не сте ползвали никой, който да ви дава съвети, да ви помага, тъй като хората, които се занимават с недвижими имоти, дали са брокери, дали са адвокати, със сигурност знаят процедурите и процесите и знаят как, по какъв начин да ви помогнат. Ето, аз имам зад гърба поне над 120 участия в сделки. Така че се си мисля, че съм научил някои неща за недвижимите имоти, колкото и да подценяват брокерите. Има и добри и лоши брокери, има и добри и лоши хора, има и добри и лоши майстори и фризьори. Всички се търсиме хората, които наистина ще ни свършат работа. Колко да са малко, има такива хора, правете си консултации, съветвайте си, като усетите някой, че сте една вълна и не ви е един пулс, може да работите заедно, за да ви е по-леко и по-безпроблемно и да нямате рискове. Това е.